Здравейте! Днес отново ще използваме Canva код, за да ви покажа как може лесно и бързо да направите ресурс, с който да улесните преговора в началото на учебната година по география. Виждате, че започваме от началната страница на Canva, но този път моето меню е на английски език. Това е така, тъй като функцията за код все още не отваря български вариант на Canva, въпреки че разбира, когато ние пишем на български в самото приложение. За целта, ако вашия профил е на български, отидете първо долу, където е иконката за вашия профил. Отидете в вашият акаунт и от първата част на менютата, ето тук долу виждате, е изписано език. В моят случай съм настроила английски. От менюто може да настроя обратно на български, когато съм готова с този урок. Съответно при вас, ако сте на български, може да го настроите за малко на английски. Ако не се оправяте на английски език и не владеете, няма проблем, следвайте тези инструкции обратно и отново може да възвърнете написаното на български език. Ето така. Отиваме в началната страница на Canva, където отваряме опцията за код. Ето тук. И съответно веднага се генерира един файл. Canva ни поздравява и ни пита какво ще правим днес. Тук може да опишете своята идея. Колкото по-детайлни сте в своето описание, толкова по-лесно Canva ще ви разбере и няма да се налага да правите толкова много корекции на вече готовата идея. Натискаме лилавата стрелка, с което Canva започва да пише своя код, след като изчете информацията и сама задава име ето тук на файла, което разбира се може да промените. Дава ни малко обратна връзка и започва да приготвя всичко, като виждате вече генерира кода и може да проследите колко вече линии е написал от него. В случая заглавието е достатъчно оптимално, но аз ще направя едно малко допълнение. Ето виждате, нашия код продължава да се генерира. Разбира се, може да използвате този модел не само по география, може да го адаптирате за вашия предмет или за отделен раздел, като в случая аз използвам просто опцията за преговор, но може да използвате и за конкретен раздел от материала. Виждате, нашата първа версия е готова и тук всъщност може да промените, ако желаете, цвета, както на едното, така и на другото, и да натиснете бутона да започнем с играта. Разбира се, ако фонът не ви допада, по същия начин може да изберете друг, който смятате, че ще е по-подходящ в случая. Аз ще оставя този, който самата Canva е генерирала. И започваме с играта, като всъщност виждате, от едната страна имаме изписани столиците, а от другата страна държавите. Когато натиснете дадена столица, аз съм задала опция да се маркира в жълто и съответно може да започнете от списъка да търсите кой компонент е нейния. В случая те са разбъркани, така че не всички, които виждате, ще са наредени на един и същи ред. Когато маркирате всички, се появява стрелката за следваща страница и съответно преминавате към останалата част. По същия начин, както фона, забелязах всъщност, че и тази линия на прогреса е доста тъмна, така че желая да сложа малко по-светъл цвят, за да се изобразява по-ясно. И продължаваме, докато не стигнем краят на нашата игра. Стигнахме до края, като последните, които ще отбележим. Отново, играта ни казва, че сме достигнали своят край и че сме свързали всички столици с техните държави.
Пак казвам, ако желаете тук, може да промените текста, да промените неговия цвят и съответно да заредите играта отново, като всеки път те ще са разбъркани, защото в моите инструкции казах да не групира по географски области. Много ви благодаря за вниманието и ще се видим в следващото видео. Не забравяйте да опитате да създадете такава игра и разбира се, ще ми е много интересно да споделите в коментар какъв е бил резултата. Довиждане и до следващия път!